Здравейте, аз съм Крис Николов и това е първият епизод на Minecraft Survival. Да започваме. Първо да кажа, че съм включил честа преди да започнем. Да не се бавим, защото имаме само 13 минути на разположение да направя това, т.е. клипа. И то лорът ми е малко познат до някъде. Не знам откъде. Значи да съберем тия неща. Мисля, че то сид го познавам от някъде. Нататък, ако има село, значи то сид. Да, то сид е. Значи горе-долу знам, защото съм играл в такъв свят. Да, и още игра в този свят. Падна ми се една картина. Не съм написал сидовете. Абе, да знам кой е станал. Но да отиваме да видим какво е в селото. Но си ендър ферма, доколкото да. В другия свят имаме ендър ферма. О! Това как се казва, абе, да знам как се казва. Юпи! Имам щастлив ден днеска, май. Оти да грабя. О, yeah. Ще вземе едно конче, защото имаме и след това. Знам и кой кон да взема. И там някъде. И там има един остров, но е малко по-надалеко. И ще трябва го разучим по-късно, така по-навътре. Нямам и много храна. Ето го, ето. Той е коня новият двор. Не е тоя. Има 3 сърца. Има 3 демидж. Който е с 3 демидж е такъв. Трябва да е той. 3 или 2 същата работа. Ами ти. Ето ми хареса, но е за това. Това пак е с по-малко. Еми, това се е готин, него ще взема. Да се надяваме да е бърз. Бърз е! Бърз е! Това тук бе. Айде стига! Стига! Чакай! Стой тук. Да, бърз е. Не е много скъплив, ама ще ми върши работа. О, не, той я беше, бе. Сори, объркан съм кончетата. Той е бил, а не. Абе, взимам си той код такова. Само че островите са малки. Не трябва да се разкарваме. Така. Стой тука. Малко е по-различен този сид, но иначе почти всички са същото. Сида е малко различен. От предишния, защото предишния имаше кон с 3 сърца отгоре, не с 2. Беше и такъв, но и такъв някакъв беше. Той беше много бърз. Как крафтинга да направим?
И тук защо няма торчове? Искам да се направя. Както някои знаят, може някои да не знаят, но ето откъде вземам каба основна, когато имам сел. Защото не ми се ходи по пещера, още когато съм почнал. Пък и островите тук са много малки. Значи така. Сериозен ли се? Така. Ще сложим и да се пече. Ще се откраднем това малко моркове. После трябва да ги засеем. Защото чисто виждаш на шляпка. Морковете не дигат много такова, но все пак колко да имам храна. Става. Аз зато искам да съм повече в села. Защото има ферми, има къде да се храня. И иначе не мога да намеря моркови и картофи. Трябва да се бия с зомбита. Това му е трудното. Ще позирам докато това се опече. Така. Май няма позиране. Значи... Окей. Тук ще трябва да прокопаме кладенеца. Имаме доста кава в солно. Мисля да се направят друга брада, защото тази ще се изхъби. Рано. Добре, почти са добре опекоха с всички. Сега ще съберем от тук малко дърво. Ще използваме дело от другия свят. И ще ги приложа тук. Например, за фара ще стане добре. Ето ще отидем да потърсим такова овце, защото няма откъде да се набавя такова. Вълна. Няма откъде да се набавя вълна от другаде. Гад ли смело ще търся, няма губя време тук. Значи, тук ще направим някакъв мост, сигурно следващия епизод, защото няма къде другаде. Друг какво да правя? Още много дърво да събера. По някакъв начин трябва да оцеля от зомбитата цяла вечер. Защото съм през деня. До следващия епизод сигурно вече съм открил овце. Някъде. То не е трудно. Това са овце. Не са ендърмени. Ще събера дърво колко да мога да оцеля. С по-голяма къща ще направя.
така. И първата нощ ще дойде. И мисля това да е за този клип. Надявам се да ви е харесал. И чао! Ако ви е харесал, абонирайте се за моят YouTube канал. И така.